Какво ти стана, бе? Ти знаеш, че какво бих направила с това? Знаеш ли? Бих си... Какво? Емо, моля те, кажи ми, че не е твоя. Емо, моля те. Моля те, кажи ми, че е някой твой приятел. Моля те, кажи ми. Кажи ми, че не е твой. Моля те, моля те. Взех ги от фен клуба, бе, раздам ги на клиентите.